Ето Шуменското плато. Полявата ще я покажа след малко, направя луда работа. Гледайте за какво става въпрос метри. Тук е на Шуменското плато, няма право да се сече. Сигурно са болни дървета, не знам, те ще кажат. Аз като ги гледам здрави дървета, няма изгнило, няма нищо. Ето и гледайте. Червен бор ли кой, няма изгнило, няма нищо. Не знам какво ще кажете за какви метражи става въпрос. Край няма, 15 метра. Ето е борота. Сигурно пак санитарна сеч. Я да им такова за реко са кри. Май продължава се. Гледайте какво става. Какво се кри, я да им. То продължава да си игра. Играта продължава. Гледайте какъв материал, какво нещо. Направо чудо е, чудо. А пък колко има изкарани, сега ще покажа на поляната. Ето тук е пак тук. Шумен.